Здравейте! Най-много ми се ще аз да съм на 11 години и да мога да ви попея. Но ако запея, сигурно ще избягате. Затова ще ви занимая с нещо друго. Искам да ви разкажа една история за медицина и компютри. Ще започна с медицината и по-конкретно с видния експерт доктор Хаус. В това шоу, във всеки епизод, неговия екип от лекари трябва да се справи с някаква много трудна медицинска задача. Оказва се, че винаги става дума за някаква много рядка болест. Действително, дали има толкова много редки болести на света? Истината е, че да. Ако харесвате шоуто, то има материал още за години напред. Според здравните организации има между 6 и 8 хиляди редки болести. По дефиниция никой от тях не засяга много хора, но взети сумарно, те имат огромен ефект. Около 10%, една десета от човечеството страда от някаква рядка болест. И истинският проблем с тях е, че като правило за тях няма лекарства. И не само това, но и не търсим активно такива. Нека да ви кажа за едни други болести, които също засягат голяма част от човечеството, в момента не се лекуват и не се търсят лекарства за тях. Така наречените забравени болести са болести на третия свят, инфекциозни болести, които засягат около една шеста от човечеството, повече от 1 милиард души. Това е огромен проблем. Повече от една четвърт от хората на Земята страдат от някаква болест, за която не само, че няма лекарство, но и няма надежда скоро да намерим такова. Не, че останалите 73% са здрави, но за тях или има лекарства, или търсим активно такива, така че за тях има надежда. Защо всъщност за тези болести няма лекарства? Защото процесът на намиране на лекарства е изключително бавен и сложен и скъп. Вижте през колко много етапи трябва да мине едно лекарство, за да бъде одобрено. Между 3 и 6 години само за да стигне до клинични изследвания. Между 6 и 7 години за да бъде в клинични изследвания и още няколко години за да излезе на пазара. Погледнете ефективността. Започвайки с 10 000 съединения, се надяваме едно единствено от тях да се превърне в лекарство. Ако останалите индустрии работеха с такава ефективност, ако имахме автомобилна индустрия, която трябваше да проектира 10 000 автомобила и само един да се движи, или да построим 10 000 къщи и само в една от тях да може да живеят хора, живота ни ще бъде коренно различен. Друго нещо, което трябва да се отбележи тук е годините, периода от време, който е необходим за намирането на едно лекарство. Между 10 и 15 години. 15 години са страшно дълъг период. Помислете вие какво сте правили преди 15 години. За сравнение, ядреното оръжие беше разработено само за 4. Хора бяха изпратени на Луната само за 8. А ни трябват средно 12 години и 2 милиарда долара, за да разработим едно ново лекарство. Проблема с разработването на нови лекарства е, че този процес е силно непредсказуем. Много често проектите, които са започнати за разработването на едно лекарство, завършват на успех. Понякога дори се случва така, че разработваме съединение за дадена болест и най-накрая се оказва, че то лекува нещо коренно различно. Нека да ви разкажа една история, която може би ще ви се стори интересна. Едно съединение, което се нарича сильденафил, е разработвано години наред срещу сърдечно-съдови заболявания. Дори достига до клинични изследвания, които показват, които целят да покажат, че то няма странични ефекти. По време на клиничните изследвания се оказва обаче, че той има един страничен ефект, който се оказва приятна изненада за част от мъжете доброволци в програмата. Именно благодарение на този страничен ефект, сега това лекарство е на пазара под името Виагра. И може би може да се каже, че в някакъв смисъл сильденафил лекува сърдечни проблеми, но от друго естество. Според мен историята с Виаграта всъщност е много поучителна. Става дума за едно съединение, в което са вложени ресурси и то се превръща в успех единствено благодарение на една щастлива случайност.
И вероятно има и други съединения като него. Може би трябва да се получим от тази история, да се опитаме да разберем дали не можем да намерим други съединения, които биха могли по същия начин да се окажат полезни за нещо различно, за нещо ново. Това е важно и възможно благодарение на факта, че се оказва, че голяма част от биологично активните молекули всъщност имат повече от едно действие върху организма. Това е важно и ще го повторя. Биологично активните молекули често имат повече от едно действие върху организма и може би можем да използваме този факт в наша полза. Процесът като цяло, процесът на намиране на нови приложения на съществуващи съединения се нарича drug repositioning. И имайки предвид трудностите с редките и забравени болести, той всъщност се превръща в все по-важна стратегия за борбата с тях. Drug repositioning има един проблем. Ужасно е трудно да се търсят тези нови приложения. Действително се едно, че търсим игла в копа с едно. И би било много добре, ако можехме по някакъв начин да имаме целенасочено и систематично търсене на тези съединения. Всъщност това е идеята, която днес искам да споделя с вас. Искам да ви разкажа за една инициатива, която моите колеги и аз започваме да търсим систематично нови приложения на съществуващи съединения с терапевтична стойност. Що се отнася до търсене на игла в копа с едно, хората не се справят много добре, но компютрите могат да бъдат много полезни, когато става дума за обработване на огромни количества информация. Ето един конкретен пример. Една снимка, която вече видяхте днес, на Лудия Шапкар. Именно защото е цифрово, защото е в дигитален вид, всъщност можем да я обработим с компютър, да приложим върху нея някакъв алгоритъм за разпознаване на образи и много лесно да разберем как те разпълнява ролята. Що се отнася до молекули, всъщност търсим нещо подобно. Опитваме се да разпознаем тези молекули, които биха могли да имат някакво вторично полезно действие. Ето една молекула по начина, по който я рисуват в учебниците по химия. И честно казано, този начин е добър за училище, но не е много подходящ, когато става дума за обработка с компютри. Затова всъщност трябва да намерим някакво друго представяне на молекулите, което да ни помогне да разберем и предскажем техните свойства. Това, което ние сме направили, разработили сме една технология, която да прави това с квантови методи. Използваме квантови методи, защото молекулните взаимодействия по природа са квантови и това е най-добрият начин те да бъдат описани. Ето е същата молекула, анализирана с нашата технология. Червеният район показва, че тя би могла да се окаже полезна за борбата с маларията, би могла да бъде активна срещу паразита на маларията. И след като проведохме лабораторни тестове, установихме, че това действително е така. И този факт не беше известен преди тази молекула да бъде анализирана с нашата технология. Като цяло технологията ни е доказана с повече от един проекти. Освен проекта за малария, който разработваме с Института по малария към университета на Джонс Хопкинс, имаме проект, който работи по Паркинсонова болест. Там изнамерихме няколко молекули с уникални свойства спрямо един от механизмите на Паркинсоновата болест. И в момента разработваме този проект с помощ, с субсидии и от фундацията на Майкъл Джей Фокс. Освен това имаме проекти, които имат отношение към инсулт, Алцхаймерс и високо кръвно налягане с други университети. Това, което се оказва, че е интересно с нашата технология е факта, че всъщност тя е много по-ефективна от стандартните методи в индустрията. Действително това, което другите постигат за години, онези първите 3 до 6 години, които ви показах на предишен слайд, ние понякога сме в състояние да постигнем само за седмици. Именно защото се опитваме да анализираме молекулите преди да ги тестваме масово в лабораторията. Точно тази идея искаме да приложим към търсенето на нови приложения на съществуващи съединения. В някакъв смисъл искаме да обърнем процеса и вместо да търсим нови молекули срещу известни болести, искаме да търсим нови приложения на известни съединения. Ето как изглежда задачата. От една страна има стотици хиляди молекули, които могат да се окажат терапевтично полезни. От друга страна има хиляди болести, за които няма лекарства. Става дума за стотици милиони комбинации, които е невъзможно да бъдат проверени в експериментални условия.
Затова това, което ние искаме да направим, е да приложим нашия квантов филтър, да приложим нашата технология по такъв начин, че да отсеем тези комбинации, които нямат реален шанс за успех, и да се концентрираме единствено върху тези, които изглеждат перспективно. Става дума за няколко хиляди комбинации, които всъщност могат лесно да бъдат проверени в лабораторията. Реално това, което се опитваме да направим тук, е да заменим една, да решим една невъзможна задача, заменяйки я с една много трудна теоретична задача, изчислителна задача и една сравнително рутинна лабораторна задача. Това само по себе си е едно високо технологично предприятие и според мен успехът на такива предприятия и начинания не зависи единствено от технологията, която се прилага, а също така и от атмосферата и хората, с които се работи. Реално, в идеалния случай, човек иска да си комуникира и да умени идеи с хора, които се интересуват от високи технологии, с хора, които могат да предлагат нестандартни решения на трудни теоретични проблеми, хора от типа на тези, които учат математика в Харвард. И такива хора много трудно се намират и затова искам да ви покажа Харвард откъде се ги намира. Ако ви трябват първокласни математици, потърсете си ги в България. Това е цитат от декана за нови студенти на Харвард в една статия от Нью-Йорк Таймс само от преди 3 месеца. Така че, може би имам още една рационална причина да остане в България. Да ви кажа с две думи и за нашата компания, дори от името и личи нашата увереност в нейния крайен успех. Нарекохме я Квантацея, защото, което е съкръщение от квантова панацея. С други думи, абсолютно сме убедени, че за ново време ще излекуваме всички болести на света. И последно искам да ви кажа, че всъщност не се заблуждаваме, че сме захванени с една задача, която много хора ще ви кажат, че е невъзможна. Но по думите на моя любим Лут Шапкар, тя е невъзможна само ако повярвате, че е така. Благодаря ви за вниманието.